Рече. Майко! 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 Тъпо са! Ко стана ли? Ей, сега ще виж колко честове има. От тук се виждат. Честа. 314, 304, как беше факшена? Че имат само 37 пауър, FF 420, Faction Bull 420. Опа. Честа. FF да без таки. Ние имаме 94 пауър. Не можем, трябва да го рейднем. Да го рейднем, аз не знам малко по-долу. И ти ще ме портнеш после тук пак, защото аз ще да взема материали, забравихме редстоун и вода. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ама слезе тук долу. Фоком. Сет хоме. Кома глезва, ще ударя в носа. Ако искаш приклипай да като рейдваме да почнем. Къде си? На този бия. Не може, трябва да си индърпери. Сега аз ще дам всички мои айтеми. Защото самия там си индърперва. Да, ето съм там. Това е. Не мога да го клемна. Трябва да правя така, че да влезна точно в това. Падай, майка в дева. Шит! Трябва да правим цялата изстрелачка малко по-надолу. Дай ми всички мои айтеми. Дай ми ги, мятай ги. Другото! Всичко! Че, пази яки айтеми. Fuck home. Аз съм за малко на... Fuck home. И... Все. Аз остащи мои айтеми и ще взема малко чинци за да рейдим. Не бе, стой там. Аз ще портна един за рейд. Ще ни хелпни за рейда. Ще взема 5 и търпели. Това си... Това е. Това бъдър беги. Това е един дърбът плюс. Това ще умре, защо? Ей, сега гръмна много лудо. Той човек клемна. Той клемне стрелачката. Про е.
Остай. Писам да сега, махай са. О, падна! Ай, кълдела! Падна! Ай, кълдела! Кое? Просто си. Пиши му да, просто съм. Не го би, бе, тъп, той ще ни помогне за рейда, Ай, педерас! Че то вече ма дразни, сега ще се още чукюна. Че за то пала ми пада. А тия са го колаем на линия рейда сега. Ако искаш да забий ми. Къде влизна? Ти можеш да го биеш. Можеш да го биеш. Наистина. Тогава не. Знам. Остай, ако искаш да спираме тук. То клик не става нищо. Остай, спирай клипа.